Кандидатурата на Мария Габриел за сега не повлия на намеренията на другите партии в парламента. От Възраждане са категорични, че няма да подкрепят кабинет на ГЕРБ СДС. Забелязваме като че ли по-скоро едно симулиране на желание за съставяне на кабинет и на правителство. Очевидно е, че тази кандидатура не се издига, за да може да спечели подкрепа. Защо, господин Костадинов? Ами защото Мария Габриел не е човек, който може да поеме отговорност за управлението на държавата. Поради ред причини. Защото ние вече веднъж го казахме това нещо, пак ще го повторим. До голяма степен тя наподобява жизнения път и политическата кариера на бившия президент, наричан много често и прецедент, Росен Плевнелиев.